Здравейте! Знаете ли, днес четох една много интересна тема за сълзите. И по принцип аз бях правила някакво подобно видео. Обаче ми стана много интересно, че сълзите всъщност лекуват тялото и душата. Аз винаги съм казвала, че сълзите са естествения източник за промиването на душата, прочистването на душата. И освобождават, освен от стрес, болка, разочарование и всичко останало, емоциите. Също така се оказа, че наистина много добре влияят върху мозъка и всичко останало. И всъщност знае, че жените доста добро самолечение си налагаме, когато плачем. Затова трябва наистина да си позволяваме всички да го правим понякога, когато ни е тъжно и се чувстваме зле. Знаете ли, всъщност аз открих, че когато плача понякога, когато съм наистина разочарована и гневна по-скоро за нещо, всъщност после се чувствам наистина много по-добре. И ме държи така доста дълго време. И това е наистина лечение. Истинско лечение. И трябва да си позволим да се лекуваме. Всъщност да се лекуваме от много неща. Но най-вече от нещата, които смятаме, че са жалки и безполезни и ни правят слаби хора. Но всъщност не ни правят слаби хора, защото все пак сме хора. И хората плачат. Трябва да плачат. Сълзите са нещо, което могат да измият всичко. Всичкия насъбрал се гняв, срам, всичко.